изключителни образи от изобразителното изкуство, част от които, скъпи гости, особено съм щастлива, че сте тук. Днес ние се връщаме с вълнение 65 години назад в историята на художествена галерия Перник, за да си спомним за първите индустрии в Перник художници, предимно учители. Сред тях са Николай Евров, Стефан Георгов, Павел Вълков, Павел Францелийски, Петър Морозов, Атанас Жеков, както и младите тогава. Първият назначен уредник на новосъздадената галерия е художникът Цани Цанев. Той с много усилия и вещина изгражда... Уважаеми господин Вълчев, генерален директор на Българската телеграфна агенция, скъпа госпожа Темелкова, уважаеми творци, меценати и гости. 19 октомври е празника на нашия град. На него честваме небесния покрил на българския народ свети Йоан Рилски. Едно от най-важните събития беше с много ентусиазъм и любов към изкуството, което ние попивахме и носихме вкуса на магия.